Здравейте, днес ще ви покажа, както ви обещах в миналото видео, но ви точно обещах, но казах, че може да направя клипка плана в моя НССР и сега го правя. И исках да ви кажа и че с моята приятелка Пани след малко ще ходим до Джамбо. Мога да направя такъв клип. Какво си купих, какво избираме от Джамбо. Покажем как за тези, които не са ходили в Джамбо, ще ви покажем как изглежда отвътре. Така, нека преминем към видеото. В първия джоб на моя НССР има... Това е моли, предварително химикал, на оттегнато видео. Това си химикал, две линии, едната с дъга, друга с луна, гумичката, а стрелката ми падна някъде. Така, това е моето търсено особено домашни. Съм си записала такава линия, по-малка и по-голяма, да. Тук имам едни моливи и тук имам едни фломастри. В НССР трябваше да си сложа тази ножица. Ама си я извадих. Да, направих си с творението на луната. И да, показах ви НССР. До скоро! Да, забравих да ви кажа и още едно нещо. Много благодаря за 40 абоната. Просто даже не съм очаквала. Мечтах да имам 30, а пък имам 40. Мечтах да имам толкова. Добре, чао!